Здравейте, приятели! Благодаря, че ме последвате. Благодаря, че си направихме 102 абоната. Ние сме вече много. Това е много, да, знаете. Отдавна го знаете. Благодаря. За вас съм облечена днеска така. И си имам... Сега ще покажа какво съм си облечила. Такова съм си облечила до яктейска и патолоч. Това не е патолоч, това е плапатолоч. И е много красиво. А сега ще покажа моите сандали, които вчера си ги купихме. И буквално хора, това са брутални. Брутални за почивка. Брутални. Ето сега няма да ги обличам. Като излизам навънка ще направя такова видео. Ще го обличам и даже ще покажа как карам ролерите си, хора. Ако искате да видите какво ще правим в другите ми видеоклипове, и ми последвайте ми, за да видите още интересни видеоклипове, като ги кажа напоследък. И благодаря, че ми правите, че ми гледате, че ми помагате. Ето е Назо също. Благодаря, че ме гледате, че нали, с моят труд го оценявате и го последвате и ми гледате, и ми лайквате, и ми коментари ми пишете. Благодаря за всички, абсолютно на всички приятели, които ме последват, родители, всички. Благодаря, че позволявате на децата си да ми гледат. Благодаря и благодаря ви много. И изключително доволна съм, че ставаме 102 абоната. Очаквам и в 1000 така да стане много радващи. Ще взимам плакет, хора. Много съм щастлива. Благодаря, че станахме 102 абоната. И благодаря, хора. И чао от мене. И ще имаме изненада в 8 часа вечерта. Не да забравяйте. Айде, чао, хора!